Вече хора, днес ще играем на Майнкрафт с моя приятел Лилко. Здравейте, хора! Сега и той снима. Да, снимаме едновременно. Ето това е нашата къща. Само за първоначално да живеем. Само да живеем в нея, да си правим работи. Не е толкова голямо. Като се развием малко повече, тогава ще направим по-голяма и по-хубава къща. За сега не сме развити. Аз ще събера малко дърво. Добре. Тук има много овци. Ти колко вълна имаш? Имам две. Село! Намерих село. Къде си? Слез надолу. Още не сме почнали сървъра и намерихме село. Ти къде си? Сега дойде, ще ти покажа пътя. Ето, последвай ме. Виждаш ли ме? Да. Следвай ме и ще видим селото. Хубавото, че е близо до Нашата къща. Да. И може да си направим пътечка, извинай, да си направим пътечка до селото, защото Може да живеем тук, защото много добре, много хубаво село. Само има си реколта, има си хубави къщи. аз ще отида тук в църквата. Тук има и осветени къщички. Има и фурна. Как се казваше там? Аз ще влеза в... И ще да видим. Тази къща ще бъде моя. Добре. Само че аз си приварих фурната. Вътре има айрон броня и злато. Значи те са мои. Аз ще взема всичко. Дай си ми го. Ето само 2 айрон. Ела в честа ще ти сложи 2 айрон. Само 2 айрон. Дай си ми и каската. Добре, а за мен ще е шлемът. И ще ти дам 1 злато. На мен ще бъде 2. Добре. Тук има и лава. Тази печка ще я взема, но нямам кирка. Сега да си направим айрон работи. Тази къща е моя. Изплювам си я. Аз започна до тази. Добре. Значи, че да видя какво има в нещо, като църква, някои, които играят Майнкрафт. Майнкрафтерите. Май няма нищо. Само нещо като тераса горе. Това е цялото село. Това си Ето това тук е моята къща. Ето това е моята. А тук си имам масичка. Аз имам и легло. Аз сега ще взема всички книги. Да си направим, когато вземем диаманти, да си направим и enchanting table. Това си много готино село. Ти в тази ли къща ще живееш? Да. Много е хубаво.
Ела да видиш моята къща. Добре. Ето това е моята къща. Голяма, широка. С всичко. Осветена. И така. Тук е тъмно. Не. Теб сигурно ти се е бъгнал. Аз ще направя едно легло. Не, аз ще живея в тази къща. Но не в унази. Имаше една къща май с градина, тя беше. Ето тази. И това ще бъде от нас, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте една ръчичка нагоре и чао.